Green Transition Forum Strategic Foresight Committee. Подпомага организацията на форума и организаторите с работа по съдържанието, привличане на лектори и участници във форума, които са естествените носители на това интересно съдържание, даващи ни посока към бъдещето. През последните години Green Transition Forum се превърна в много привлекателна регионална платформа, която вече е в фокуса на вниманието на актуалните Нобелови лауреати по икономика. Тази година професор Филип Агион, Нобелов лауреат за 2025 година, ще участва във форума с един диалог и негова лекция за бъдещето на икономическото развитие и преосмисленето на растеж като